От 24 юни справка за невръчени глоби от КАТ ще може да се направи през портала на МВР. Проверката ще се извършва по номер на свидетелство за управление и ЕГН. Това обявиха от Главна дирекция Национална полиция. След като е въведен номер на шофьорска книжка и легендирано ЕГН, една от възможните варианти няма намерени връчени и няма неплатени задължения. Друг възможен вариант е, няма намерени невръчени и има неплатени задължения. При наличие на връчени и влезли в сила наказателни документи, по които се дължи глоба, ще се извежда списък с неплатени задължения, като е осигурена възможност за заплащане на дължимите суми през портала. Всеки един гражданин след проверката по номер на шофьорска книжка и на ЕГН ще получи информация, ако има невръчени фишове. След което, в указанието, което е написано в със червен текст, трябва да следва следващи стъпки, за да може да мине през колегите от Пътна полиция, за да може тези невръчени фишове да се връчат към него. Другите възможности за заплащане задълженията са чрез терминално устройство в структура на МВР, банков превод, пощенски запис, интернет банкиране, каси за парични преводи и чрез кеш терминали.